Честър, Тисифона, хванете ме за ръка. Сега и во веки веков вие сте мои побратими. Сме остави прави чести на двамата. И аз ви отдавам чест. Нямахте причина да ме последвате, но вие се изправихте срещу сили, от които други биха се скрили в полите на майките си. И днес, когато вихърът на боя в ушите ви бучи, бъдете тигри, в кръвта си влейте плам, стиснете мишци, под гневен вид прикрийте крутостта си и на очите си придайте ярост. Ако някой от нас днес падне в бой, този, който оживее, този, който оцелее, ще пази духа на загиналите во веки веков. Заклевам се! Аз също. И аз! Станал си добър полководец, сине! Татко! Бих те последвал в битка, с вдигнат меч и щит на рамо. Проклятието на Сикоракса Бяха направени жертви. Сасия! Ариел! Магична мощ е новото заглавие в репертуара на Университетския театър на Нов български университет. Спектакълът е изключително предизвикателство за младите актьори. Той съчетава синтетични изразни средства – текст, пластика, сценичен бой, хореография. Изкрящият хумор е едно от основните му достоинства. Актьорите дипломанти, ръководени от професор Ева Волицер, успяват да изградят оригинални и запомнящи се характери, като постигат забавата и иронията, но също лириката и драматизма на текста. Приятелството, любовта, доброто, красотата на живота са посланията на този ярък спектакъл. Ще ти служат, както служат на мен. Нали така? Да, татко! Виждаме събрани най-различни персонажи от различни шекспирови пиеси, виждаме и фигури на съвременни младежи. Какво се случва в тази бъркотия? Това е една много интересна пиеса, фентази, екшън, така, ако мога така да определя жанра, в която участват герои от пиеси на Шекспир, но и фуриите от Орестията, както и други герои, които не са свързани само с пиесите на Шекспир. Те се срещат с съвременни момчета и момичета и всъщност самата пиеса, основната тема е свързана с таланта. Като говорим мощ, магична мощ, това означава талант. Т.е. доколко таланта успява да влияе на всички нас, чрез думите обаче. И не случайно има много цитати от Шекспир. Разбира се, вътре има един сюжет, който за хора, които не познават творчеството на Шекспир, сюжета ще бъде интересен. Но за тези, които познават творчеството на Шекспир... Ще разберат още повече, ще имат допълнителни пластове. Да, защото и крал Лир се намесва вътре. Основният сюжет се върти около момичето Мелани, което видяхме преди малко, което има способността да оживява герой от пиеси. Между другото е една мечта на театралите по принцип. Ама изключително е, нали? Да оживява герои от пиеси. Тя ги извлича от пиесите. Само, че тя има един много лош опит, защото веднъж успяла да оживи или да извлече Ромео, искала той да й бъде кавалер на училищния бал, обаче вместо него се измъкнал Тибалт, отрязал ухото на краля. Случват се изненади неприятни в театралния. Тогава тя се отказва. Но цялата пиеса е свързана с борбата, разбира се, между доброто и злото и доколко талантът служи на доброто. Тя е много динамична, много е сценична. Другото, което е интересно, че тъй като тя става така, всичките тези смени няма как да бъдат на друга площадка, освен такава свободна. Затова използваме тези композиции 3D, които направиха нашите приятели Ели Петрова и Владо. Искахте войн? Гай! Марци! Тук! Ще правиш пакости, а? Госпожо! Дай да ти видя ръцете, Кай Марци. Дай. Ама аз без да искам. Кой беше този път? Ами... Няма да лъжеш. Госпожо! Римските трибуни. Госпожо, те ми се подиграваха. И ти ги нападна.
Марция? Бива ли така? Моля, не ме обаждайте на майка! О, Кай, боя се, че трябва. Умолявам ви, не! Освен ако Да, богове, каквото и да е. този мъж е оскърбил честа на майка ти. Точно така. И в момента броди из... И друг път сме разговаряли по повод на твоя премиера. Винаги се опитваш да намериш ново интересно заглавие за студентите. Къде откри този текст? Ами, сега да не звучи като хвалба обаче. Аз, тъй като пътувам често в Ню Йорк, тъй като имам близки там. И там има една книжарница на едно от авенютата. Всяка година, когато отивам в тази книжарница, те вече ме познават, аз казвам, моля ви се, дайте тук да прегледам какви пиеси има за младежи или за мен самата, защото аз също продуцирам пиеси, в които играя и кана режисьори. Така че тази пиеса я открих там. Авторът е Роберто Агире Сакаса. Той е много така успешен автор. В момента прави много сценарии, да ти кажа, за филми. Освен това има много пиеси. Завършил е Йейл и ученик на Пола Вогъл. Така млад човек, около 40 годишен, много интересен. В момента един сериал се върти в Щатите. Лесно ли убеди своите студенти, че това е един хубав текст, който те могат да намерят добри за себе си роли и който може да бъде интересен и на публиката? Защото това винаги е важно като убеждение за актьорите. Ами аз първо им прочетох пиесата. Те бяха доста така впечатлени от динамиката вътре и най-вече от различните герои, които се появяват. И с огромно желание се включиха в репетициите, които не бяха лесни, защото участват 15 души актьори и тази непрекъсната подвижност и смяна на място на действие не е много лесна, но това беше една от моите цели, чисто така режисьорски или по-скоро педагогически, да могат да бъдат вътрешно подвижни, да сменят мястото на действие, да сменят взаимоотношенията си помежду си. Честър? Мелани? Здрасти. Ох, Честър Батшър? Ага. Викай ми, Чет, здрасти. Здрасти. Радвам се да се запознаем най-накрая. Сестра ми доста ми е говорила за теб. Да, и на мен. Поръчах студени маргарити, заради жегата. Ей, Трейси каза, че обичаш маргарити. Обичам, мерси. Извинявай, че закъснях между другото. Няма проблем. На работа ли беше? Банката, да. На непостоянна длъжност от около 10 години. Както бях на 20. Като да се самоубиваш. Много, много бавно. Сигурно в сравнение с... Занимаваш се с театър, нали? Трейси спомена, че си нещо като режисьор. Аз съм драматург. Gesundheit! И какво прави драматургът? Ами, зависи. Работя с режисьора, правя проучвания, казвам какво виждам на репетициите, мизансцена и нали знаеш дали дадено нещо има място в текста. Трудно е да се обясни така абстрактно. Не е като това, с което ти се занимаваш. Треси спомена, че си спасител? Да. В Кони Айланд, нали знаеш? Бруклин. И това ти е на пълен работен ден? През лятото да. През учебната година само уикендите в детските лагери. Днес съм свободен, защото басейнът е затворен заради водния недостиг. Ако някой се дави, естествено ще го спася, дори и да не съм на смяна. Да, разбира се. И какво се случва, ако не си под вода? Не спасяваме хора само от удавяне. Да, разбира